Рано сутрин, Иерусалим, още ми се спи, зад мен автобус 231, който ще ме закара до Витлеем или Бетлехем, както му казват местните. Там ще ни чака човек, който да ни разведе из Уест Банк. Ще видим Витлеем и ще се разходим до Мъртво море. Да се поплатикаме малко във водата, която се очаква да е около 18 градуса, може би 20 в най-добрия случай. Но какво пък? Аз сигурно ще вляза във водата, в Мъртво море. Как ще изляза, колко ще стоя вътре, това е отделен въпрос. If you take the direction from Jerusalem to the south, you find yourself in a beautiful town. This town, it's called Bethlehem. It's Latin name. It's mean the house of the bread. You know, in Bethlehem you can meet a guy. He work as a cab driver, but from other side he have such a kind of good experience. Nice, polite, and such a good guy. Drive you to the center of that town, and he will ask you first of all. No, I didn't ask you, but this is your option. If you have your breakfast or you have it, because actually at this town you will taste such a typical Palestinian breakfast. Хумус, който е топъл, с цели зърна на хут. Го пробвам. Сервирам го с лук, домати, изели краставички, люта чушка, а това е дип от патладжани. В някои части на света му казват и баба гануш с тахан, много дискретно. Фалафел. Тук що изпържен. Лупка, все още топъл. Даже си дори запара от него. Прекрасно. Обичам фалафел. When you taste such a breakfast, you will get energy for all the day. Start to visit, you find yourself in the square of that town. Immediately in front of you, the entrance of the Church of Nativity, where Jesus Christ was born. So you enter to this place, and especially in the morning time, it's less visitors, because as he mentioned us, during the day it will be full and crowded with people. Later on, after you taste the coffee with cardamom, you take the east direction. There is such a narrow path leading you to the Melki Grotto. It's like 300 meters from the Church of Nativity. That place also is such a nice cave where Mary hid Jesus from King Herodes. Then you take the direction to the east. East, there is also a neighborhood town close to Bethlehem. It's called Beit Zahor. In Beit Zahor, you can find yourself in the place where the shepherd get the signal, the first signal of Jesus' birth. Then you continue to the east direction and you join a way. It's called Good Samaritan. This is the way which is contacts east of Jerusalem to Jericho and to Dead Sea. During one point of that way, our driver take the left direction and he want to show us Al-Kilt Valley. You find yourself completely in the desert. Слязохме от таксито, защото видяхме дърво. Дърво, което стои самотно в пустинята. Сюрреалистично някакси.
Пак съм в пустинята. Общо взето, докато стигнем до Мъртво море, гледката ще е само единствено такава. Но тук има изненада в скалите. Манастира Сейнт Джордж. Може би няма да имаме време да слезем и да го видим. Дори не знам дали е отворен за посетители. Може би не се стига с него с кола, ами трябва да се върви, не изглежда далеч. Оттам има път. Тук що видях едни хора, които вървяха. Пред мен е река Йордан. Тук идват хора от целия свят, за да се кръстят. Преди малко имаше гръцка група, една френска. Отвъд реката е Йордания. Всъщност самата река е граница между палестинската територия и Йордания. Мъртво море в цялата му прелест. Не в цялата, това е само плаж. Вижте, кални хора. Много интересно, нали? Това го има и в Поморие. Но ако дойдете до тук, разбира се, че трябва да се накаляте. И аз ще го направя. Първо водата. Супер солена. 10 пъти по-солена е, отколкото океанската. Това съм чела. Сега ще видим как кожата ми ще възприеме тази сол. Богата е и на всякакви минерали, съдържа много магнези. Въобще, след като се изкъпя, взема хубав топъл душ, кожата ми ще стане като на бебе или поне като на богиня. След малко влизам във водата да видим дали ще е много студено. Татко, все още съм аз. Плацикането в Мъртво море свърши. Приятна беше температурата на водата, някъде 18 градуса според мен, може би малко отгоре. Супер странно изживяване, даже малко бих казала не особено приятно, тъй като водата е солена, щипе, казах ви, над 10 пъти по-солена, отколкото океанската. Освен това, има и още любопитно нещо. Намирам се на най-ниското място на планетата. И в момента пия напитка на най-ниския бар на планетата. Мога да не стигна в този живот до Еверест, но съм била на най-ниската точка. Пак е нещо. Скалта е супер странно. Бих казала, ако сте от выносливите, по-внимателно. Странно е чувството, но самата кала е мека. После, след като изсъхне по тялото ти и влезеш във водата, усещаш кожата ти една гладка, лъскава. Самата вода е все едно мазна. Накрая, след като излязох водата, беше студено, но все пак е края на декември и тук е зима. Дори нашия гид Калит каза, че е прекалено студено за него. Сезона става около 40, понякога 45 градуса. Човек не може бос да стъпва по плажа и колко да стоиш в тази гореща вода. Така че избрала съм най-подходящия сезон. Зимата, декември месец. Чао! Аз съм в рая на баклавите, кюнефето и всички тези изкушения, вижте ги само. Много шафъстък, много ядки, а там топло горещо кюнефе, вече преглъщам. Хората се взимат с съви направо, вижте. Направо е супер. Кадаиф, баклава,
Нашия шофьор Халид каза, че това е най-доброто място в Витлеем за сладки изкушения. Затова му се доверяваме и сядаме да ядем. Сахте Уахия или бон... Афия. Афия! Yeah. Sahte Afia. Сахте Уахия. You will get it from Сахте Уахия. Bravo. Добър апетит на всички пожелавам с тази прелест. Кюнефе с мляко, което е с сирене, направено от овче мляко. The best. Delicious. Very Златисто изпечено, супер прясно и как се разтича. Между другото, яла съм ужасно сладко кюнефе, но това е толкова премерено. И е сладко, и е топло, и е сочно, и е хрупкаво. В този свят най-великият десерт. И с това мога да кажа чао на Витлеем, Бетлехем, чао. Ще се видим някой ден отново, сигурна съм. Беше супер. Пак съм аз. Не беше всичко това от Витлеем. Има и още много за виждане и за пробване, но оператора вижте какво взе. Кадаиф. Мисля, че е с сирене. Баклава. Аз всъщност си поръчах само това. Баклава с шамфатък, още баклава, как добре изглежда и голяма порция кюнефе. Отново, обожаваме сладките неща.